съм Мотозвега и в това видео вие за първи път виждате лицата. Аз съм Мотозвега, а това е Иван. А това е на които ми говори Мотозвега клип, което го правя. Аз влоговете скоро и да играя ти с тях. Всяко влогове. Сега, някой да кажа. Ако искате, ми задавайте въпроси в нейния профил VoltexDG. Да, не За всякакви игри. Както искате, Сана Андреас, FIFA и без глупости, моля ви. Ако искате, може безплатно да направите един клип с Вики. Само с Вики Волте. Само трябва да направите най-много гледания и тя ще направи клип с вас. Аз знам, че всички могат да направят най-хубавите клипове, защото тук няма най-добър, а тук всички са добри. От мене, чао! Браво! Малтинка, ти бе! Какво да правим? Да, приятели, това беше от нас. Subscribe for more videos, like Fuck you и не... Да, сериозно без. Subscribe. Очаквате видео на всякакви игри. Даже искам да ви кажа, че дали искате поредица. Искате поредица на Mad Max, Rocket League или на... Не знам на коя игра, просто кажете на коя игра искате поредица. Или другите да искате да правя поредица на Minecraft. На Minecraft с Survival с някой, например с него, с Иван или с БГ. Това беше леко падането. Извинете, затова съм спортистка, обичам да падам. И за да имаше доста фън. Влади!